Истината е, че Европейският съюз отсъства на международната сцена. Не можем просто да чакаме САЩ и Иран да се договорят в Пакистан за отварянето на проток, който задушава европейската икономика. Сигурността на гражданите зависи и от сигурността на доставките. Последните геополитически кризи показаха колко уязвими могат да бъдат веригите на доставки на жизнено важни ресурси. Когато те бъдат прекъснати, цената се плаща от гражданите и икономиката. Трябва да подобрим транспортната свързаност, особено в Югоизточна Европа, и да намалим зависимостите от външни доставчици на стратегически суровини и стоки. Същевременно трябва да ограничим излишните регулаторни тежести и да инвестираме повече в пристанища, железопътни връзки и пътна инфраструктура. Производственият капацитет на държавите членки трябва да бъде укрепен. Достъпът до критични суровини, силната индустриална база и надеждната енергийна система се основава на икономическата сигурност на Европа. Са основа на икономическата сигурност на Европа. За да постигнем това обаче е необходим прагматизъм в външните отношения. Благодаря.